И здравейте хора, аз съм Антонио и с мен е Дадоги. Кажи нещо. Да. В момента сме в един сървър. Да. Ще снимам, ще правя ревю. Да. Аз съм готов на 5 минути, той няма ранг. Да, но и мен ще ме направят скоро време. Сега. Ето казват хай, така. Сега, значи, това е спауна, тук възпалва в тази вода, тук са ларповете, май не са само това, има още. После ви покажа. Там има енчантинг, гледам. И анвили. Това е спауна, якичък е. Извън тук май няма ли, май нямаше PvP или има, не знам, не съм сигурен. Сега ще покажа ларповете. Ларп, кой са? Ларп екип. Екип, така. Значи екипа е, онер е Кариодуде някакъв, админ Анто 1101, Хелпър, писали са Хелер, не Хелпър, ами Хелер са писали. Павката проти Хелпър, Хелпър на Гуеро и това са. Другия е Warp Enchant. Да, и това е на спауна Warp Enchant. Другия е Warp Event. Ето го. Евента. Да. Сега Warp XP. Опс. Warp XP. Това е Warp XP. Тук са скелетите. Имат бутон. Да, ето ги. Някой даже бие. И другото така. Тук си купувате някакви... Аз колко пари имам? 10 000. 1000 бе. 10 000 показва. Тук да продавате бе. И така. Другия ларп е Warp Food. Warp Food. Ето го. Слизате тук. И бийте прасета. Така. Следващия Warp Grief. Ама това май при евент Grief. Да, и сега правят Warp Trade. След малко ще се телепортна. Това тук Warp Grief. Warp Head Shop. What? Вай, Warp Heat Shop, човек. Удо е. Има сумити глави. Да, аз гледам днеска. Има на Boeing. Пиле има. Има ли на това? Нещо няма. Да, това е Warp Heat. Warp Info. Хора, имаше малко кратка пауза. Така, значи правилата са: не обиждай, не искай обгъма едно или други команди, забранени са хаковете, не искайте ранг. Другото, те за модератор трябва да може да сториш, да ни харесва посоките, поне малко да разбираш от плагини, има само един шанс. Евентите, евенти всеки ден от 6, евенти са Drop, Jump и Grief, мини евент, лабиринт и евент.
другия ларп. Warp jump. Това са warp jump. Тук е easy jump. Тук е normal, май, medium. И тук е hard. Warp jump 2. Warp jump 2. Това е. Тук е easy, normal, medium, hard и expert. Jump event. Ето го. Jump. То е пуснат. Е така, тук ще минавате. И така няма показвам. Нататък. Лабиринт. Да, лабиринта, значи хора. Тук, така, значи ларп. Мининг. Чакайте малко. Това, какво беше? Мининг, майнинг, да, ето го. PvP. PvP, значи, тук излизате и почвате. Warp Survival. Warp Survival е точно пред спауна. Да. И да, това бяха ларповете. Абонирайте се, абонирайте се, коментирайте, лайквайте и до скоро. И на това, на Дадоги канала ще е Стой! Един ларп. Ларп трейд, тъпа. Айде приемай. Warp Trade, ето го. Още не са го довършили, но това ще е Warp Trade. Як е. Той има работи ли? Да, работи. И да. Да, и това е от мене. Аз бях Антонио, тук с мен беше Дадоги. Неговият канал ще е под описанието и бай!